Уважаеми дами и господа, здравейте! Относно моите конкуренти в Нью-Йорк, винаги по социален прав начин пречим по някакъв начин аз и шефовете ми, защото аз съм ги направил изкуствен интелект. Чувам, че много компании вече внедряват, ние отдавна сме го направили, нека и ние се похвалим по един български студентски начин. Как ли? Ми, едно дете би го направило, обаче има една разлика. Годините, стажа, труда, образование и човек, и постоянство. Това, което мога да кажа, но иначе да, за пример за мотивация, такива като нас е вярно, но винаги залагайте едно ново насиви добро и работа. Така съм научил от малък, ще ви кажа защо. При да завърша средното си образование в ветеринарната медицина, имах опция да си направя собствен кабинет, финансиран от фамилията ми, срещу ако завърша висше образование за препитание за работа в ветеринарната медицина. Аз избрах икономическа специалност, защото и аз не знаех какво да правя. Както и да е. Преди това щях да правя много ферми, ще трябва да се ферми чрез Германия. Финансовите средства бяха една четвърт за малка ферма, за щраси, но ще ви кажа на нещо. Аз съм го направил проектанско в бъдещото време, в реалност, чрез смарт игри, лаптоп игри, таблети, всичко. Компютърни игри. В реалност 3 милиона марки преди 2007 година за затворен цикъл на щрасова ферма. По принцип беше или едното, или другото, но беше рисковано, защото трябваше още една съща инвестиция, съща сума, за да инвестирам в място. Още две сметки, две суми, още такива. А най-доброто беше ветеринарна медицина кабинет, собствен, в Истока, най-вероятно в София, което е нормално, но накрая се оказа, че всичко може в едно жилище, което е нормално, по принцип. Последните 6 години много разходи се извършиха, главно от уникалната ни система Столична община, районите, кварталите, доставчици, КЗП-то, грешните тълкования са 112, аз съм бил пострадал, чел съм статистика от 27, има видение. Толкова съм се оплатил биологично водата, че стопявам всяко отрицание. Само не съм станал по налето. Зато ми друго нещо за изкуствените лекции или AI, при мен е, тъй като не е мързел, да трябва малко да си петолочка в мозъка, казва се Робин, урок на себе си, на мозъка си, пръстен означава фамилен. В принцип не е края, червена барета не съм бил в казарма, но срещу пари мога да направя синя, червена, жълта, зелена, Windows. Може и черна, и розова, не е проблем. По принцип. Всичко става срещу заплащане и каприз на човек. Но има една разлика. Аз не съм редови военен, но редови полицай. Това е което мога да кажа. Експерт съм по пътна безопасност, иначе в пътната безопасност, почвам да говоря за изкуствените интелекти. Съм заимствал някои длъжности посока МВР и посока военното, но съм го преработил много внимателно, образователно, посока пътна безопасност. По принцип такива като мене мога да ходят и въоръжени. Аз съм един от проектантите на оръжени, реални оръжия, само че тип, пример ви давам между патрон на калашник, вътре инжекция успокоително за, не знам, 30 секунди, 3 минути, 30 минути, примерно 10 минути, подолу линейки, те им го пребрат високотно малко, по принцип. Това е безопасно, по принцип, най-доброто. Безопасно от двете страни. Най-лошото да им падне каталка. Но в тази ситуация, ето аз се радвам, че продължават обучение на вътрешно, доколкото знам, Министерство на отбраната. Под обща информация, не нещо съвсем. Обща информация означава обща. Да. Аз много обичам общата, по принцип ще ми кажа това. Не обичам да си събира носа там, където не съм в тези среди, а си събира носа на дълбоки тихини, в пътта безопасност, но се знявам, че така съм застанал да отпускарски сводомислиш начин, да сте мрака, просто стигнеш от съвсети.
Трябва да си покажа как съм застанал някъде, където в принцип има видяхте, ама видяхте нещо, но се признах за ай-ай и спелуването в българския, в латиницата и в английския, американската е по-лесно. И другите колонии с английски език, само дикция, акцент. Аз имам малко горе на немцето акцент, ръски език, упражнявам се с полиглот. Колкото зеленчук сливам култивирана, каква? Старата ви политиката е тъмно си светло, така за първи и втори пример, не се е доста много често. Гледам да се противоча с ядосването, че нямам желание да изземнам с излишни приказки. Знаете какво има изглед? Моите приятели изкуствени интелекти, които са заложени. Държа само един изкуствен интелект, другите са номера, текстове, разликата, просто умишлено не съм разраснал. Има причини, финансови са причините, трябва ми място, както винаги, но работя много. Това, което му казва, на ден правим, аз правя, в принцип, някакво материала в медиа радиа. Почти всичко е свързано с iCifre медията, защото е с ръка. Не е, имам, оборудван съм, по принцип, към начало ниво на медиа радиа, по един нормален начин, всичко е професия. При мен съм затворен цикъл, изкуствен интелект. Та за езиците, тъй като си пропуснах да се хвърля с изказването, имам и значка в пътя в паспорта. И блокам по лицензи. Така. Иначе да ви кажа, къде съм стигнал в пътя в паспорско образование. Генерал, адмирал, контра. Знаете какво означава контра? Има едно изречение на пилота G-тире контра, чершав контра, юрган контра, може да се посмеме накрая, но иначе е сериозно пътя в паспорт. Все пак трябва да има мозъчно израстване на баланс и дисциплина, но не е една идея на минус две идеи. Мога така да се изразява, има едни разлики. Но това е много сложно. Аз не съм, аз съм частен сектор, посока общинско държава, но не е по-лесно. Сега за езиците. На български латиница, на американски, на английски да е по-лесно, но на латиница. Казвам латиница, защото съм завършил латиница в ветеринарната медицина. То е подобен на гръцко малко. Има език латински, но съм го забравил. Не съм го практикувал, но мога да чета. Долу, си да се опресна малко да вляза в полумосто. За това, което исках да кажа за ай-ай и само секунда да спелувам на английски, защото ми е пълна каша в главата. Добре, аз съм момче. Що е? Ще го обясня да мога да се измъкне и си признава. Ей, ей и и. По принцип има различни преводи. Знаете в някои думи, има различни преводи на български език. Така е катерината професия. Няма казвам двете думи. Те значат много. Аз мога се обогатя грешника, но спазвам някакво са двете думи. Древни професия, там политиката, повторение едно и също, няма казвам думите, че е удобно. Иначе съм употребява, просто има много хора в метрото, не мога да кажа. Аз гледам да се движа за някакви други сам, да има някаква физическа дистанция, да е по-малко свидетели. Но при мен ограничението е възпитателно, образователно и дисциплинно. Пример спрямо отрицание на ние приетите етики, права и навици на мъж в мощно число и жени в мощно число, купуват смесът. Не е по-лесно. За ай-ай и това са илюжен интелект. Илюжен интелект, честна грешка, много има работа в това нещо. Образователно да се разделя между илюзионизма и изкуствен интелект, нещо, което не е реално. Най-простото, аз съм геймър, в принцип, но не играя в метакомпютър. Само създател да може да отделя мозъка на моят черни бомби. Но има много хора, в принцип, аз съм много хора. Така съм нагледно, през пръстите ми се вижда нещо, което аз съм много така да се казвам. Но всички са много красиви. Това, което мога кажа, само се отръпна. Илюзионен интелект, това означава нещо, което е по-свързано с подобие на извънземно. Илюзия. Нещо, което не е доказуемо в хуманната човечност на съществуване.
човешко съществуване да е по-лесно. Това, което мога да кажа, сега в следващия видеоматериал КЗК, КЗП, за нищо не струват, това, което мога да кажа Европейския съюз, ако елиминират хора, такива като мен, финансово комисията за заплати, бонуси и финансов ресурс, аз имам много планова, хубава прогноза, отчетна стойност прямо и едно изречение, където съм видял много пропуски от 2007 или най-вече от 2017 да е по-лесно, защото засегнахме интересите. Наречено бюджети, където хем дължат пари на такива като мене, са социално обезщетителни сметки. Имам напред не за всяко нещо, за нещо, което се е повтаряло многократно и съм робувал като в някои области, като, но не такъв. Това, което мога да кажа, но същевременно се оказа, че съм бил работохолик. То пак е заболяване. Работохолик означава човек, който не го интересува финансовите знаци, но го достава отвоз, защото остава нещо след себе си за поколение. Пример. Там за име и така нататък. Аз винаги се измъквам с други примери. Други конкуренти, не конкуренти, колеги в различни области, но аз съм специализиран колко пъти има пръста долу горе. Има някакви разклонения. Това е като лосо, по принцип, да инжираме. Не е оптимът. Че удоволство е като на конци. Долу горе е един елементарен начин в купления театър. В живота не е точно така. Но за каза, като каза Пето, бих казал унизително. Не получаваме тази информация. И аз не съм получил информацията, която аз искам. По принцип, от СЕМ няма ги коментирам, защото там отговорите е умрял. Да. По принцип, те основно, само си поне къде си. Софийския не е това. Да, аз съм на Софийска театър, за това не е това. Друго нещо, да не се повтаря много, но по принцип, ако прогнозно се сблъскват много хора, но се знам, че не е така много, ако прогнозно се сблъскват много хора, в Нью-Йорк, в САЩ, прямо ние мислим така, на различни части на континента и загуби и продължение на финансово, то е нормално. Защото като водиш много голям финансов ресурс и рекламна част, прямо обяснение, образователна голяма точка, нормално е други икономики, като нашата икономика, да е по-трудно. Нели като представяне отстрани изглежда гърдоманско. Обаче в реалност е сложно и все пак трябва да се съобразяваш с малките, средните, големите фирми, компании и винаги по правилен начин джентълмански или възпитани. Това е начин, но елементарно се казва, даже не е елементарно. То зависи в коя географска ширина се работи. И това е от мен. Всичко такова. Но иначе за пътната безопасност, като казах за степените. Доброволец, експерт, агент, инспектор, капитан, полковник, виновник е по-лесно. Аз съм много вярвал. Как е платено? Но се извинявам, не съм на микрофона, микрофона е вътре в устройството. Кой какво направил, когато целял по правилния начин, възвръщаемост, никой не говори за пари. Защото ме съм учил, има и други много поколения, запалени, но организационно по общини, по области, извън агенцията и института не съм видял нещо такова. Все представя, то е нормално. Най-вече всички живеем в Накочина и един контравъпрос към института по пътна безопасност. Няма как да ви отпуснат средства за едно и също нещо, което не е поправено. Така е Държавна агенция по безопасност за пътя, много се извинявам, колеги. Много ви обичам, много ви уважавам. С част от вас съм от самото начало каузата пътна безопасност. Просто трябва да има по-добре изразяване и убеждаване. И то не е рисковано в част, спрямо разбирателство. Това, което мога да кажа, е сложно по принцип. Аз съм дал отговор до случаите, как мога да се направи и до общинско, местно, регионално, национално ниво. Спрямо ни минус, защото всичко свързано с поддръжка и финансов ресурс. Не само работа. Ще дам може да бъдеш хигиената, изчистването, преструктуриране и дообучение на преквалификация светкавично. По този начин няма да има загуба на работна ръка с постоянство. За жалост някои хора не им хареса това нещо, защото почват да коментират, да поръчат кой какъв е, ти мислиш социално, социалистическо, това са по-добри. Сега, една е същата тема,
с демократично, наистина и републиканско, после царско, после българско, после пък баланса ДПС, не съм пък се, аз. После пък още една тема бизнес блока, къде е държавно, физическо и частно. Но се знам така, понякога тинейджер се изразявам, много и политически изразявам. Това ми да сменяш физиономията. Как става ли? И, който е талант, талант, отходиш не е лесно. Не съм актьор. Актьор с изучаване, се и съм се пресъздал, обаче крия създанията си. Само секунда. Да. Ако бъркам, някъде бъркам. Спомен, някъде по средата трябва да слагам. Да, има още време на Василевски стадиона. И аз се надявам, така както се бъде след МПС-та, сега ще използвам на изречение, че Василевски стадиона за поддръжка останалите стадиони. Не е свързано само с финансов ресурс. То отдавна трябва да бъде събрани парите и да бъде сложен. Сега такъв тип изказване като мен е, такива ги харесва. Нали? И като се противоречат много хора и то нищо не става. Да. Един коментар. Не е лесно. Някак да издърш хората, кажем, Апостолки е човека задължително за два матча. Ако трябва отвън, ще гледате, гледате ще по-балансиран бюджет, трябва да се напълни бюджета. И аз се изразявам като за децата, най-общи смешни, но все пак да смърчали начинът, който го казвам. Да, за тези 16 минути бях аз, Сетворено, водещ Меди Радя, сменям наименованието, групен M1, R1.